Така, приятели, университета в Бирмингам. Невероятно, днес ще ви развеждам, тук ще ви снимам. Днес е ден на отворените врати. Идват студенти, деца, родители и се избират специалност, къде да учат, какво да учат. Тук ще ви разхода нещо огромно, красиво, вътре зали. Ще ви събера 2-3 клипчета. Тук след малко ще започне класическа музика на живо. Тя до сега свирише, но аз докато пусна и спря. И това е прекрасно, създадено, направено, защото без образование няма прогрес, без прогрес нацията загива. Ето. Децата свират. Да не ги притеснявам. Това кула се казва Биг Джо. В Лондон има Биг Бен, знаете, на парламента. Тая е Биг Джо, огромна е също. Кларинет, обой, 3 кларинета, 1 обой. Това не знам даже обой ли е. На саксофон ми прилича. Искаме в България университетите пълни, ниво на образованието, деца, на които им се учи, с възможност за развитие след това. Не просто да завършат един университет и после стават сервитьорки и какво ли не. За да има къде се развият, трябва да има и икономика, трябва да има предприятие и така. Това е. Чакам да почнат да свират. Те тук се разсвирват още. Браво на децата! Огромен кампус, не мога да го обиколим. Днес ще го обикалям и ще ви снимам тук. О, боже, боже, боже. Хората къде са, ние къде сме, ужас. Ай, не сравняваме с Англия, ама... Бе, не виждам някакъв прогрес да се случва така, да го видиш видимо, да се развиват нещата. Няма. Едно и също, мафия, България, Пеевски, Борисов, кражби, измами, простотия, изобщо страшно. Страшно не ми харесва нищо. И хората си апват, пиват, ебват, лягат и спът и това е.